Представи си място, където ученето няма граници, където всяко ново предизвикателство те прави по-добър, по-вдъхновен. В една лекция моите преподаватели ми разказаха за Еразъм практика и изведнъж целият свят ми се створи твърде малък. Знаех, че трябва да бъда там. Желанието ми се превърна в действие. Пожелах се го толкова силно, че преди да се усетя, си чекирах багажа на летището. И ето ме тук, в сърцето на Италия. Рим не беше просто дестинация. Той стана моята класна стая на открито. Моят път ме отведе в българското училище Азбуки към културна асоциация Асени Алия Пейкови. Между Рим и Колеферо открих магията на това да преподаваш на деца в чужбина, да пазиш български език жив и да обменяш опит с невероятни професионалисти. Еразъм практика не е просто стаж. Това е момента, в който излизаш от зоната си на комфорт и откриваш нови светове. Ако и ти усещаш това любопитство, не го пренебрегвай. Твоите преподаватели са ти дали ключа. Ти просто трябва да отвориш вратата.